Така, здравейте хора, не съм качвала, защото бях на училище. Въпросът е, че аз се разболях от една болест тук в Несебър. И нещо ми се гади в гърлото. И повръщам. И затова мама ми купи днес един нов таблет с писалка. Обаче още нямаме кълъв и стъклен протектор. Провръщам. Даже сега мисля да повръща и чакай. Да, малко повърнах. Няма нищо. И ето го таблета. Не е Samsung като на приятелката ми. Но сета. И е малко по-големчък. Ето го. Вчера го направихме. Даже си има вече ново екранче на Matchbook. Защото аз много обичам Matchbook. И нали тук си изтеглих Roblox. Даже ще играя есе на Roblox. И така. Roblox. И то ми е изписано Roblox. Ето го. Сега съм цъкнал. И съм вътре. Малко издава звук. И така. Сега ще играем на тъпия космат Елен. Оцеляла съм общо 6 дни. В този телефон, дето сега снимам, ето ми го скинал. Оцеляла съм 6 дни. Ето ми го скинал. Ако искате да играете с мене, играйте. Аз се вкарвам. И така. Някой да дойде при нас, ако иска. Вече почнахме играта. Ето. Оцелей 99 нощи не съм го правила. Забрави всички пътя, вече съм го правила. Но не съм сама. Аз съм поне с 5 хора и сега трябва да забирам. Ако искате играйте с мене сега на живо. С мен. Ето ме. Ще ме видите. Трябва да ви изпише. И неща е готово.